Господа, защото от всичките цели, които са написани в това слово, една от най-важните остава любовта на Господа, която е прицелната точка за всички нас. Ако не обичаме брата и сестрата, които виждаме, как ще обичаме Бога, който не виждаме? Така казва Словото. И аз се моля тази година да бъде благословена, да ходим в единство, в взаимоотношение, в благодат, в мир, в кротост, в милост и в благост. Така, защото Божието дело да даде плод в живота на всеки един от нас и Царството на Бога да се умножава, да наводим души при Бога, да не когато сме заедно да се прегръщаме с лицемерна прегръдка и когато излезем да започнем да говорим зад гърба на всеки един от нас. Бог да ни благослови да изпълним Божията заповед. Обичайте се един друг. Обичайте се, както и Бог нас не обича да се обичаме. На мен днес Бог ми даде едно слово, което искам да ви го прочита. И това е от Притчи, 1 глава. Много често казваме, не разбираме словата. И това слово дойде лично до мене. Аз не искам някой да го вземе лично за себе си, ако няма откровение. Но обърнете се, казва, при изобличението ми. Ето, аз ще издея духа си върху вас. Ще ви накарам да разберете словата ми. Ако някой не разбира словата на Господа, Бог каза, първо трябва да се обърнем към изобличението му. Когато сме изобличени и обърнем пътя си от място, където сме били, тогава наистина ще разберем Словото на Бога. Понеже аз виках, а вие отказвахте да слушате, простирах ръката си и никой не внимаваше, отхвърляхте всеки мой съвет и не приемахте изобличението ми, то и аз ще се смея на вашето бедствие и ще се пресмея, когато ви нападне страхът. Трябва да се замислим, когато имаме страх в сърцето си. От неуспех, от каквото и да било. Библията каза, че в истинската любов към Господа няма страх. Страха от нас трябва да се заличи. Когато ви нападне страхът като опустошителна буря и бесето ви се устреми като вихрушка, когато скръп и мъка ви нападнат, тогава те ще ме призоват, но аз няма да отговоря. Ревностно ще ме търсят, но няма да ме намерят, понеже намразиха знанието и не избраха страха от Господа. Пак стигаме до страха от Господа, който Бог потвърждава, че това е любовта, с която ние го обичаме. Казва, ако ме любите, ще пазите заповедите ми. Не приеха съвета ми и презряха всичките ми изобличения. Затова ще ядат от плодовете на своя път и ще се наситят от своите замисли. Защото невежите ще бъдат убити от своето упорство и безумните ще бъдат погубени от своето благополучие. И накрая, изходният път е даден от Господа, но всеки, който ме слуша, ще живее в безопасност и ще бъде спокоен, без да се бои от зло. И аз вярвам, че ние всички сме тук да слушаме Божието Слово и да го изпълняваме. За 2015 година да бъдем по-близо до Господа и да усещаме Неговото присъствие в общение с Него. Защото ако общуваме с Него, няма да губим и благодатта. Това е от мене. Слава на Бога!